Клуб История на моето селище по проект Успех работи от миналата учебна година. Желанието ни беше да изследваме историята на училището и миналата година повече работехме с историята на училището, тъй като имахме 100 годишен юбилей. След обаче това продължихме работата и вече започнахме. Така отново първия ни филм за тази година беше свързан с нашия патрон Златаров, който, нали, коя е причината да избере Ботевград и да живее в Ботевград. А сега вече втория така филм решихме да го посветиме на традиционните празници за нашата община, свързани с, наистина с доброто, за да така може би да предизвикаме доброто. Ние първо работиме с така историческа информация от местния музей, кое е важно и кое е традиционно за наша така община и град. И после вече те решават да го покажат по начин, който наистина да може да се гледа от техните връстници. Виждате, че те го гледат и им е интересен. Давам малко повече свобода, защото това наистина се води извън класна форма и малко по-нетрадиционно да представят нещата, за да познаят децата с така нашите обичаи, които са характерни за Ботевград и за нашата община. Това е третият филм, който 8-те момичета и момчета от 10-ти и 11-ти клас правят съвместно в клуба след Стъпка във времето за Асен Златаров и Легенда за Орхания. Режисьор на лентите Петър Цанов, а кадрите са заснети предимно с мобилни телефони. Нищо нямаше да се получи въпреки многото ни идеи и желание, ако нямахме подкрепата на съученици, родители и преподаватели, казват златаровци. Заснемането на Подсянката на самодивата има отнело два незабравими и вълнуващи месеца, а филмът е нетрадиционен, оригинален и съвременен поглед върху един от най-българските празници – сирни заговезни. Доста забавно беше, но покрай този филм много препятствия, приключения сме преживели с госпожата. Много неща, много спомени имаме от него. Ти с какво така най-вече го запомниш? Аз ще го запомня с обилните дъждове, които валяха докато снимаме. Случваше се така, един ден, една седмица е слънчево, ние точно когато решиме да снимаме, завали дъжд, градушка, сва. Общо взето, с това, че се прибирахме мокри след всяко снимане. Имаше ли гафове? Гафове има винаги. Останалите участници във филма са Ина Дакова, Ралица Илиева, Веселка Дилянова, Веселка Амповска, Роси Илиева и Кристиян Ценов. През следващата учебна година възпитаниците на клуб История на моето селище ще представят още един филм, посветен на Тодоров ден и Великден. Кадрите вече са заснети и чакат само обработка.